И така, какво става, човек? Днес отново сме на едно много специално място. Тук в Пловдив, в Тракия, на Недялка Шилева, до Пожарната, му казваме. С All Teams Together сме и организатора, този път ще го започнем как си му трябва, да започнем с организатора и с интро, като нормалните хора. Здрасти, много ми е драго, ние сте... Здрасти. Борислав се казва. Диан, приятно ми. Кажи сега, какво правим тук, днеска за какво сме се събрали? Така, днес сме се събрали да помогнем на едно 3-годишно момченце, което е болно от доста тежка диагноза. Целта е да се съберат средства за него. Както виждате, при нас абсолютно всички автомобили са добре дошли. Нашия лозунг е All Teams Together, което означава всички марки заедно. Така че ние сме се събрали тук да си направим кефа и да помогнем. Добре, според тебе сега нормално ли е да се събираме и да събираме пари? Абсолютно не е нормално, но все пак живеем в България, така че не мисля, че това очудва който и да било. Но се радвам, че всъщност има толкова много добри хора, които абсолютно всеки път идват, естествено, за да помогнат. Така че мисля, че има и добра страна на нещата. Щом има добри хора, значи не е толкова зле положението. Абе, щом се е стигнало да събираме постоянно, зле е положението. Не сме като нормалните държави. Да. Добре, всички коли заедно от Teams Together. Какви състезания ще имаме днес? Защото все пак днес, има програма. Точно след 5 минути започваме с първия Car Battle, който е Stance, най-нисък автомобил. След което сме приготвили доста мощни автомобили. Мощни не от към двигател, а от към музика. Имат цели гардероби в багажниците. Ще ги видим с това. Да. Така че очакваме да е доста забавно и освен това сме приготвили анкета в нашата Facebook група с най-красив автомобил. Имаме доста атрактивни автомобили, които са дошли дори от Варна, което е на 5 часа от тук. Така че ще ги видите след малко. Добре, аз тръгвам по колите да обикалям, пък с тебе ще се видим после. Ай, ще се видим. Започваме сега тук с един чичарски емел. Това е имитация на Брабус, някакъв, погледни го. Тук 6.3 AMG, Брабуси. 100% собственика е някакъв стар чичак, гаден дебел. Типичен за тази кола, човек. Погледни я и вътре. Гледай каква дървения. Това е някакъв гаден селтак, човек. Гледай, даже бъс е сложен. С тия, че е дъртак, ами филмиран дъртак, човек. Не мога, аз е такива хора просто. Какво става, че? Някакви проблеми ли има тук? Виж сега, ти вече си така ленче на възраст. На 23,5. Колко си на 18 ли? Не, Мариан на 23,5. Ама аз се прекръстих вече на Петър. Те и Мариан. Добре, ти верно си вече на възраст, ама чак толкова ли си на възраст, човек? Това е малко чичарско. Най-готиното е, пак от всичко, че колкото да е чичарско, бъркаме маданците, идват, гледат го, текат им лигите, припадат, лазят. Пак той не е лафо, да я го чух. Излизам, вика съвсем нормално вчера от дискотеката, вика един ма настъпа по ръцете. Чичарски мухабет. Сега всички чичаци в коментарите. Това от моите. Добре, отвори да видим тази бангия. Тя да не е масларка. Сега ще покажа нещо много интересно. Ма сега наистина нещо много интересно и забавно. Нещо, което никъде не сме го виждали. Най-вероятно сте го виждали и много хора са го пропуснали. Сега първото и по-интересно от всичко е това тук. Автоглас център Павлов. Значи достатъчно лепенка видяхме, достатъчно няма да правим скрипенка. Значи карайте си, само ще ви кажа, карайте си амджиците на... Карайте си ги на газ и не се занимайте с глупости. Това вече са абсолютно съвременни всички газови системи, така че да не се налага да даваш 100 лева на 100 км, да даваш 50 лева на 100 км, примерно. Страхотен лав. Така. Ела ти покажа нещо за масларката. Това ще ти хареса още повече. Виж най-готиното. Какво е това? Това е фуника. Виж. Оп. Това на колко го сипваш? Представяш си. Това няма да го говорим в момента. Представяш си колко интелигентно се го мисли. Как го заснеха? Даже искам да си намерим едно оригинално кълъвче, в който случай слагаш
с ципче, всичко културна история, нали? Чичарска работа, няма да си цапаш ръцете, обаче къде ти е? Няма ти отдолу при газовата бутилката за масло. Дай да видим Нямаш тази да газова. Айде, покажи я, айде, да го вадя ли? Вади, ай. Ще цензурираме ли достатъчно вече? Давай, вади го. Да. Ей, Отново няма да гледаш с това въпрос. Нали има цензура? Грачет, Ако няма какво да правиш после, ако искаш да го пробваш. Ако искаш. Това чакай се, мълчи се. Колко литра е това? С интересен си на тама 60. Ти знаеш, че има в една много неподготвен. Абе, събира Аре, 55 кажи. лея газове. Ти не мислиш, че... 55 лея газове. Значи 60 литра. 55 лея газ. максимум. Мани майтапа в 55 лея газ минаваш. Махни го това, че ще ме е срам от него. 55 лея газ минаваш. 160 км в града. С 55? Лея газ. Гощица. 160? Да, имаш време за играчки. Добре, тази пангийка са... Масло колко слага? Топка, знаеш какво е най-интересното, което четох? Това не съм го изпитал още на своя гръб. Допустимите им норми дават до 25 000 мили на 4000 км 900 мл. Там тяхните клатра ли са, млатра ли са, не ги знам. Какво прикат това Щатски. да чу? А при агресивно каране, след 50 000 км, 800 км 1 литър. Това е допустими. Ако е над тия грамажи, значи нещо не е както трябва. Къде го обслужваш? Какво обслужване? Или ти в това постоянно обслужване? само сменяш филтрите? Не. Какво обслужване? То си отива За масло. което е маслото? То няма много масло, бе. Тя постоянно с много масло. Тя поръката не отзива никога. Тя маслото е винаги ново. Показах ли ти отзад къде след? Да. Обаче да. Запаля. Нищо не се чува реално. Реално е много тихо, като е в такъв... Това едва запали, бе. Добре, има някакво пардене, била. Горе-долу 3 от 10, добре. Здрасти. Здрасти, какво става сега? Какво е това чудо? Моята мечта. Иначе гледам от към музика си я барал вътре. Какво става сега? Има 4 осмици на вратите. Това са такива, нали, средночастотни говорителчета. Отгоре има отливчици също на колонките с пищалчици. А багажник? Има една 15-ка. Дай да видим. Дай да видим вътре какво става. Това под нея има ли газове? Има, да. Като почна да я давам за скрап тогава, ще твърли мотора. Добре, това. Имаш още акумулатори, колко са? Имам литиева банка и тук отзаде зад пас касата. Обаче в момента е много натрупана отзаде с най-различни якита и пари и багажи. Не мога да покажа. Страхотия. Не 4 усилвателчета има. Като цяло не е за хранене. Чак, ти откъде идваш, бе? Гледам Ямбол пиш тук. Ямбол, Ямбол, това е най-сериозният клип за музики. Всички там да ходят. Това как всички си правят Иначе сме реклама? бургазни. Вижко, отстъпки, брат ми. Добре, показваме само това и продължавам. Я виж. Брат, тук изобщо някой, как може да се вози, бе? Ами... Трудно е. Това на булката косата е вечно разрошен. Да, определено. Някой е изпуснал цигарата, ме е изгорил тапицирата. Така е заводски за олекотяване. Кой колко? Колко очита? Знаете ми как? Не мога да чуя, брат. Колко очита? Ами защо? Не, то това просто снимаме такова видео. Тук почти са пълни, ако го дем още Да. са пълни. I did have a Z13 Olha, bro. till I land happy out. Ай сега аз ще се пробвам тук. Чакай да го пробвам това, брат. The shoe wetty like on Shaq. See this shot.
Дай да вкараме едно Ауди днеска. Значи, Откъде си, как се казваш и за какво се бориш? от Добрич съм, Ого. се казвам. Да, малко далеч ще се уча. Видях, че има просто те в момента сега събирани и викам да дойда аз с моята бегачка, най-голямата. Даже някакво време да измием. Значи, какво са критиките? И 2004 година Audi TT, много рядък модел, наистина. Значи, малко доработки има външно, само мой съвет, има си едни фарови сме и джантите са малко по-различни, нали? Също което е малко даже доста големички за тази кола. Не е лошо джанцата, сега ще я покажем след малко. Добре сте. Колко тежи това чудо? Около тонни стои в момента, защото джантите тежат, иначе На колко коня? около 300 гони в момента. То ще ме изеде, май. Иначе, ако си може да Кватро ли? ги пробвам сега, не е проблем. Не е кватро, не можа да седа кватро модела, иначе... Ще седи отзаде. Иначе да. Колко дава 0-100 това? 0-100 около 7 секунди, някъде се не смятал, 7 малко. Бива. Добре. Автомат ли? Не е автоматизация, само ръчки. Само ръчки? Само ръчки са. Защо не си взе кабрио или те нямат кабрио ти? Имат кабрио, ама там пък хептени нямат седалки отзади. Ама ти ползваш ли ги тия седалки отзаде? Не се ползват, ама сега. Много Да ги яко. има поне за окраса. Това е бебето на еросмицата. Ама специално за това си дошъл. Ами тази док не е по принцип учат те в момента. Получи? Да, електротехника учат. Брат, напускай веднага, докато ти е време, защото аз го завърших това и... Коя година си? Първа сега почнах. Печер, ще се запознаеш с него. Що е работа? За сега как се струва? Виж сега, лесно е горе-долу. Сега обаче ще видим вече по-нататък как ще не измъчат. Спокойно, след втората година варят големия. Ще го разберем. Че гледам, отлепил се бемето. Взема го слушаш за мен сега, не се излага, бе. Какво става? Добре, Стил Иван, ще не съм свикнал да виждам такъв ступан, брат, няма само работа, бе. Как са барнали, бе, човек, ще кажеш, че... Какво искаш? Трябва да се показваме малко пред хората. Вие сте с бялата и зелената G-класа, нали? Да, и с една оса. Как свети карбон? Топ. Къде го ми това? В VIP каруваш ли или? Да. Гледай тук от магистралата, когато падне решетката. Да бе, гледай. Това от въздух, това е де факто, иначе е тук с болчета, с такова, брат. Чакай, говори на микрофона. Оня ден като си до София и сметни, брат, по-бързко като кара, от тук, това с болчета беше лепено. Сметни, това се измъкна отишло отдолу, така го е натискал от струята? Да бе. Смятай каква тяга, батка. Пич, що стоя нож отдолу, не е само за наденица да рей. Отворя ти вие мотора тук. Да. Отвори само вие двигателя. Това е немска Тесла, брат. Това да не като на Форд да се отваря. Брат, това няма мотор, бе. Не, маслото е важно тук. А това откъде е? Не знам. Може от твоето БМВ да. Няма, тази кола ще снимем специален епизод за нея, няма да я отделяме сега много внимание. Да. Ама... Звездната ла. Трябва да снимаме нощта. А тук G-класите? Мое се под наем. Така бе, за охрана бе. Аз това викам, че сега ще участваме, поне те не са пуснали колата. Привет. Нищо гласувай за мен тогава. Ще ти дам гласа. 5,50 ще ти дам. Добре. Едва ли сте стали толкова. За камерата си оправим сметките. Какво става? Нещо промени ли по тази кола? Тук се сменят много бързо нещата. Много бързо се сменят, вече имаме няколко сменени неща, откакто се видяхме предишния път. Мотор? Не, мотора е същия за сега, паровете са други и диференциала е друг вече. Да, Дифа няма как да ти го покажа, за съжаление, но фаровете се вижда определено, че вече не светят ливаво. Вече е доста по-добре. Бат стопи ги и Драго ги защитиха много. Що не сложи ли леко затъмняващо? Аз гледам да не се набивам на очи на полицията. Що? То нищо няма да кажа. Не, той просто гледа да не се забива Да, полицията. Сега, нека Аз не препоръчвам да се слага затъмняващ фолио на фарата, защото си дава тук
3000 за фара, пък ще уж да ти свечи, пък накрая да не ще свети. Да не се вижда какви са. Да. А спомни глупости, човек, свети си перфектно. Нека да се види. Свети. Къде го отряза? Като се качи Поршето, викаш, мале, как му свети фара. Как ги е направил, че не си личи даже къде е фолиото? Да, това е към къде го отрязал. Това е вътре, вгради го. Тук, виж тук ръбчето. Това е фабрично ръбче, курец. Да, го тук къде драпе, бе. Драпем, Имаме си боинки, сега чакаме още много части. Спирачки, разбрах. Да, има нещо вече купено, чака доставка, дет се вика. Това ключ е след това най-вероятно, така че... Трябва да има да се покаже, защото там изпирането най-вероятно ще вече е много брутално. Карахме тук из нашите Родопи и видях, че това нещо, което и куца. А ти ходи на доспад там, гледах Да, Девин, Триград, много яко си прекарахме, но когато загряха спирачките, осъзнах, че няма никой. И няколко завоя щяхме да ги изправим. Да, и викаме след като се пребера, купуваме спирачки, няколко дена след това ги поръчах. И там дадох две брутни заплати, такива хубави, пловдивски. Вие на това пътуване сте дали бая, бе. Дадоха се, но кеф много. Много кеф, много готини изживявания, много яки коли. Чакам дете се вика живота здраве, пак се оправи времето, сега вече да прескоча зимата, ако може да идеме пак, ще докараш и ти белия лебед. Тук съм сега при едни пичове, които са дошли с най-добрата кола, момчета. Тук са паркирали, тук между двете. На кой е тази кола, пичове? Моето. Твой? Какво е това, какво ще ми представиш? Air Force Nike? На колко години сте? На 15. На 15? На 15. Ба, гледай, аз къв съм нисък, май. Какво ще караш като порастеш голям? BMW. BMW. Какво? F. F каква? 30. Каква дойде? Да е F. Да, F. Ти си на 15 и то за 3 години тъмън ще са станали вече по... По-ефтини. 10 на 12 хиляди. Айляк. Всеки път ли идвате на такива мероприятия? Кефте ли си на коли? Да. Приятелки имате ли си? Да. Какви? Женски. Руси или черни питам? Женски, това е добре да го уточним. Руси или черни? Ама косите ли? Добре. Добре. И те харесват автомобили, предполагам. И те не могат да харесват, защото токът няма. Неговото заради колата с него. Заради колата, нали? Знаех си, човек, знаех. Кайда единствена 12. Това е нещо на помпан. Как не видя? Снимай, ма. Какво лъжиш сега хората тук? Виж какво има. Що да лъжа? Виж една толкова. Да не избяга някакъв джам. Пазите са. Айде, 153,7! Ама иначе коментара беше, няма да се заигравам. Не, как не? Ама сега като вземе първо място. Сега ще ме бутнат. Къде ма и отдат багажните има? Дай нещо на Виевската. Това е SQ проект. Да. То си чу. Това се това е. 124 и 2! Браво! Браво! Какво става? Паклето от много пъти път, но... Чакай. Специални благодарности на Итен Гол. Всеки път се включват ти човек. На Бак Компани също. Днеска който и да иде, всеки си прави някакви реклами тук като... Кажеш сега, нищо не казва от деве. Само подкрепят такива мероприятия. Това ако го качиш... Не, аз за колко дел идвам тук. Бях и викал тук. Ти какво направи? Само голи, бе. Най-добре, Боби Дифей! Къде ще ги слагаш са тия стикери?
Мятам, навсякъде, брат, по колата ще Вземи ги всичките, бе. Да, бе. Чакай, колко станаха? 1, 2, 3. Чай, че ги броя като банкноти.